Здравеопазването е един от основните приоритети в моята програма и общината винаги е била партньор на здравните заведения и ще продължи да бъде. Това заяви кандидата за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ Петя Аврамова по време на срещата си с управители на здравни заведения, лекари и медицински работници, на която тя представи програмата си за развитие на здравеопазването. Здравните заведения се финансират от държавата, но общината е била и винаги ще бъде техен партньор в осъществяването на дейността им, в осигуряването на по-добри условия за работа на медицинските работници и по-добри условия за лекуване на жителите на Враца и региона. В следващите 4 години ще продължи работата по важни за осигуряването на качествено здравеопазване проекти, свързани с изграждането на нова и модернизиране на съществуващата материална база на лечебните заведения, допълни Петя Аврамова. Едното е идеята за разширение на легловата база на комплексен онкологичен център. Всички знаят, че там има проблем с сградния фонд, който създава проблеми не само на работещите в това лечебно заведение, но и на тези, които се лекуват там. Разширение на легловата база и в белодробният диспансер. Трябва да реализираме и големият проект за 6 милиона лева, който чака одобрение и финансиране, а това е за закупуване на нова и модерна апаратура за лъчетерапия, която ще бъде монтирана в комплексния онкологичен център. Всичко това са идеи, за които общината ще бъде партньор на тези лечебни заведения. Искам да кажа, че нещата в здравеопазването се случват благодарение на екипната работа на община Враца, на областният управител и на депутатите от ГЕРБ, които винаги са работили в един екип. Ще продължи и финансирането на общинската профилактична програма за превенция на социално значими заболявания, ремонти на здравните служби в селата в община Враца. Ще се работи в посока за увеличаване на капацитета и специалностите в филиала на Медицинския университет във Враца. Допълни още кандидата за кмет на община Враца, издигнат от ГЕРБ Петя Аврамова. Подкрепа за Петя Аврамова и кандидатите за общински съветници ще дадат кандидата за президент Росен Плевнелиев и председателят на предизборния щаб на партията Цветан Цветанов. Срещата с тях ще е в понеделник, 17 октомври вечерта.